Здравейте, аз съм Diamond22 и това е моят сървър. Има малко лаг, но нищо. Добре, както и да е. В този епизод ще таковаме. Ще строим нещо като евент. Да. Или не знам. Добре, те къде се сложи? Махнах половината админи, тъй като ме доста много. И останаха само 3-4 админа. И не, това смисъл няма да е евент. Мисля да го направя като... я няма да правя такова. Всеки само си махна. Меч ще го оставя, ама той... той е тъп, не го махам. И добре, ще направя... В тези епизоди на креатив няма какво се прави много. И не знам честно какво правя наистина. И затова може би наистина е по-хубаво на оцеляване, но не ми се играе на оцеляване. Зомбите ще ме набият. Ще направя басейн. Да, в този епизод ще направим басейн. Опа. Добре, смарагдова руда ми трябва. И чакайте, ето я. Смарагдова руда, от емералдова руда много хубаво става. Това е ларп евент, админите го строяха. И добре. Но този басейн няма да е кой знае колко голям. Опа. Той ще е малък такова. Но ще гледам епизода да мога колкото по-мога по-дълъг да го направя. И тъй. Добре. Ще направя най-лесно правещия се басейн. Може да имам лак, но... нищо. Опа. Добре, това е много малко. Това тук ще го направя. Този епизод ще се казва Креатив 2. Няма за какво да говоря и затова казвам за Креатив 2. И ето го малкия басейн. Опа, чакайте, че щупих това. Дано нищо не се обърка. После ще направя кладенец. Опа. Тук става на лед. Това е гадно. Чакайте, само си взема. Още съм. Отварят още действа от вчера. Арде. Не, чакайте, тук ще сложа пясък. Такъв е по-хубаво. Дано да стане и той на лед. Това е невъзможно пясък да стане на лед. Има много лак. Не знам защо е така, но нищо. Пак става. Вижте спално колко яко изглежда. Това също го строяха админите. И добре. Аз само 3 админа оставих. Аз Олнера не знам. Трябваше да го оставя, ама не го ще го махна.
Аз съм хостер. Хостера е най-главния. Ако не знаете това. Лед. Той кладенец стане на лед. Добре, за басейна. Това ще е басейна. Не знам, няма смисъл просто да го правя. Да направя кладенеца от такова дърво. Да, ако се чуете откъде имам такива айтеми, вижте версията е на 1.7.2. Да, на 1.7.2 е версията и затова. Хубава версия е. Имам нови айтеми, но лаги повече от 1.6.4. И тук още едно купче. Този кладен ще го направя малко по-друг. Малко по-разнообразен. Ако някой влезе в този сервер, айде ще я опнат. Защото те нямат админи. И затова. Той не е винаги е пуснат, но след училище, като се върна, го пускам. Защо не мога полетя? Сигурно защото имам такъв лак. Опа. Добре, няма за какво да говоря и за това мълча. Аз само да мога полетят ми ще е много готино. Добре, това е невъзможно. Аджиде, полети най-после. Аз няма се занимавам с тъпо летене. Накрая сървъра ще изтрия. Опа! Мразя те класа. Вижте колко е смотано. Това е нов апдейт на Minecraft 1.7.2. Защо го направих изобщо? Лаги само. Ако спре да лаги, ще е много... Ето пак. Аз стоя пред него, то си минава направо през мен. Това е най-тъпото! Ето, вижте кой е тъпо, аз удрям това и то... нямам един просто. Полетя! Чакайте, само си взема камъка, че... Опа. Ето го. Стоун! Не обичам да ми е така от пръст, защото не знам, някак си не става готино.
Човек без да искам там, нищо не пречи. И гледай сега какво ще направя. Ще сложа един чест и там ще има такова. Но как ще следят да се го взимат? Това е работата. Но нищо. Да е така, все едно така е направено. О, да бях се направил на отпочиващ. Не, излечено, това е лак. И после излетях. Сега ми трябваше плоча. Се забравям къде са. Ето кладенец се замръзна, ама такъв си. Та ще смеям това си, защото лаги ще сложа по-хубав. Тук съм забравял и да не слизам, да не забравям. Да не слизам. Не! Мисля, че клипа стана горе-долу дълъг. И сега като направя кладеница, доста време отне. Ще го спирам. Готово. Айде. О, номера текста. Какво? Да, бе. Половин час сега пак във въздуха трябва. Как се на местата? Мразя като стате, много мразя. Добре, сега как ще се изкача аз? И клипа става много по-дълъг. И мразя като стате. Сигурно защото снимам. Ама не, то хората аз го сменям. Не ми пука. Нищо не ми пука сега. Смяна на World, ще построя спауна. Така се прави най-добре. Така се излиза най-добре. Не знам, по-удобно ми е някак. Този епизод няма го приключа никога. Yes, бе! Вече те ще правя. Но ще сменя World първо. Защото такъв тъп World не съм... Опа. Какво стана, де? Да. Двойно се падна. Стига де. Сега, ако се прибия... Той ще е най-гадният късмет. Добре, де, това е много странно. Това беше странно, как се получава, не знам. Айде, почти стана и ти точно заби тъп. Няма смисъл. И добре, аз бях Diamond 22. Това беше моя... Това беше моя сервер.